Здрасти на всички от мен и Кал Янчо. Сега това видео ще е по-различно от другите. Това ни е втория опит за travel vlog. Кал Янчо вече е пораснал. И това, което ще ви покажем тази седмица, е как и какво представлява едно семейно пътуване до Гърция. И по-специално до едно селце, което е на, я да видим какво пише на GPS-а, 300 км, 284 км от София, Офриню Паралия. Там ще прекараме следващите 7 дни. Доста пъти сме ходили. Не сме решили още какви екскурзии докъде ще обикаляме. Намира се между Кавала и Солон по принцип. Може по ръкавите да мръднеме. Не сме с Теслата този път. Днеска ще си пътуваме с една обикновена джипка. Chevrolet Captiva, дизелче, 150 коня. И всъщност ще направя първи опит за видео в тази насока. Тук ви дава знак, че жена ми идва. Не забравяйте, като пътувате, ако сте домашен любимец, да си сложите печатите в паспорта на кученцето, така че да няма проблем. Еми, ще се сключиме някъде по пътя. Реших да се включи от Кресненското дефиле, да ви покажа как хората са го направили. Тези колци, които ги сложиха преди няколко години, според мен има ефект. Придвизваме се бавничко, обаче пък за сметка на това нещата са така, са доста по-сигурни. Според мен скоростта е не повече от 50-60 км в час. Придвижваме се нормално, следващото ми включване мисля да е от границата, защото не е много интересен тук маршрута. Още сме усмихнати. Домочадието е до бензиностанцията за тоалетна и за вода. И сме на Шела преди границата, където естествено, колкото и човек да хаби зарежда, защото горивото в Гърция, знаете, в момента е около 4 лева, което никак не ми се нрави. Сега се опитам да ви покажа, няма кой знае колко коли, но все пак си зареждат хората, ще трябва да го направим и ние. След това да се надяваме, че по това време в понеделник, поне такъв ми е плана, на границата няма да има коли. Мисля, че няма да има опашка, обаче си има. Сега се опитам да ви покажа GPS-а. Час и 27 минути дава до Солун, което значи, че тук чакането ще си е около час. Отпред, където виждате на Лукойл табелката, ето там някъде е границата, доста бавно върви, както виждате. Въпреки, че е понеделник, но и такива неща се случват, така че каквото такова. Скъпи приятели, наближаваме вече в Риньо. Близо сме, малко се позамотахме. Но исках все пак да се опитам ето тази гледчица да споделя, защото много-много си заслужава. Ами хора, пристигнахме. Ще ви покажа утре отвънка къщичката. Ето това е. Значи те са апартаментчета, които се намират в къщи. Имаме едно холче с един диван, който става и спалня, на който аз ще спа, което е доста практично. Чакайте да се завърта. Ето това е хол, ще ви го покажа, може би от този ракурс ще бъде по най-добрия начин. Може и с кученце, както виждате, това е кученцето Фрея. От тази страна имаме гардероб, който всъщност е доста широк. Има микроволнова, има хладилник, има печка, има паралния, която се намира в шкафа вътре. Тоест имаме всичко необходимо. Банята е приятно направена. Ето сега ще ви я покажа и нея. Имаме душ кабинка, имаме мивка с шкаф и туалетната. И разбира се, имаме спалня. Ето тук, където малкият майка му ще спът, защото просто тримата няма да се събереме. И ето на тази масичка тук и ще поработвам, защото няма как. Ами сега доста се поизморихме. Утре ще гледам да ви покажа повече от града. И така, продължаваме със следващото включване, с което искам да ви покажа нещо много странно. Дойдохме на плажа в Офриньо. Както виждате, ивицата тук е безплатна. Сутринта бяхме и на платени шезлонги, ще ви го покажа някои от другите дни. Но това в случая е безплатната ивица. Разбрахме, че в Александрополис има пожари. И във връзка с това имаме ето това супер странно явление. Пушика е покрил небето и всъщност всичко е покрито от тази странна оранжева светлина, която виждате. Което за толкова пъти ходене тук не се беше случвало до момента, но реших, че може да ви е интересно.
Сега ще завърта бавно камерата и всъщност ще ви покажа частото Фариньо. Значи това си едно селце. Ето този караван, която я виждате пред вас. Напреде и навътре са кварталите, където се намират къщичките. Където всъщност е и нашия апартамент. Ето това е новата част на града. Утре ще ви покажа и старата. Ето това, приятели, е пътя към квартала, към който ние апартамента, щях да кажа хотела. Наистина, много интересно е всичко. До плажа се стига, ето последствам това пътче, което е с тези маслинови дръвчета, които сега, разбира се, не търтят. И в края му се намира едно комплектче, където всъщност сменели апартаментите. Като ви ги препоръчвам като начин, по който да летувате тук, ако изберете Офриньо, защото всъщност тези апартаменти са оборудвани, както ви показах, с всички удобства. Имате си паралня, печка, хладилник, сушоар, прахосмукачка и всичко каквото ви е необходимо. Сега пропуснах да ви покажа къщичките отвън. Сега ще ви ги покажа. Тук там е, както забелязвате, вече миналата година нямаше, но сега се намират строителни отпадъци, тъй като както и в София и в България навсякъде и тук се строи. Сега излизаме вече от горичката и ето това е началото на комплекса, където всъщност ние се помещаваме. Няма я Теслата, както виждате. Не мога да си позволя да имам така кола за момента. И ето това са всъщност апартаментчетата, в която се живее. Ето това в случая е нашето апартаментче. Сега ще ви покажа. Ето го. Тук по най-селския начин сме си извадили обувките, разбира се. Имаше чешмичка с вода и вътре всичко необходимо.